И здравейте, приятели! Това е втори епизод от моята поредичка на Майнкрафт, която в този епизод ще ви покажа как да си направите работеща кола. За начало ще ви трябват стики пистани, блок в редстон, слайм блок, white stained glass и блок в coal, или нещо, което да е черно или за гуми. Например това или обсидиан. Но аз ползвам блок в coal, защото най-сиди. За да си направите кола, която работи, слагате два пистана, долу го чупите и слагате слайм блок. Така, пистана гледа към слайм блока. Слагате още два пистана, обаче не нормалния, а не стикита, и слагате пак слайм блок. След това този стики пистан, задния, го чупите и слагате обикновения пистан, го чупите и слагате един стики пистан, който да гледа към така, двата да гледат към слайм блока, към другия нормален пистън. След това на слайм блоковете добавите ето така и от двете страни и ето как ви се получава. Ето така. След това добавите и гумите на колата. За сега изглежда доста грозно. И ето го и грозотията за сега. Слагате нещо като светлинки, нали, фарове. Да, ето го, фарове. Слагате един слайм блок ето тук, да ги държи. След това правите на едно по-високо, ето тук и тук. И тук добавяте още един ред. На 100% трябва да добавите тук един редстоун блок и тук един. Като искате да я пуснете, слагате редстоун блок тук и след това го чупите и тя просто ще почне да се работи. Дори можете да влезнете вътре. И тя ще ви кара. Ето така. Ето я. Доста е добра. Джун. И когато искате да я спрете, чупите другия. Така. Ако имате лодка, тя може да се слага май на купче. Затова взимате, слагате я и чупите купчето. Не, имам пред... Няма точно да го направя сега, но да го направих много подобаващ начин. Чупите купчетата и слагате редстоун блок. Опа. Така, ето. Само да спрем сега. Спираме. Май нещо струших. Надявам се да не. Да, струших. Но да, видяхте горе-долу как става. Вие може да вече слагате там неща. Само дето има шанс доста да не работи. И надявам се този клип да ви е бил този клип е кратък, но да ви е харесал и да ви е помогнал. И абонирайте се и харесайте моите клипове, ако ви е харесал и ви е помогнал. И до скоро!